Here I am at the ostrich farm near Bresnica, and the lady's taking this around, and here's one of the ostriches. Hello. You've got huge big eyes. Малко ще трябва да изчакам. Съм самичка. Ей сега. Е, там има. That sound is pretty freaking scary. Listen. Ето гледай сега. Тия клечиците са нови. Къде е храната отзад? Викам храната, къде отива отзад. Видя ли го? Отзад. Така че. Това са моите клапазани. Darling, look at that one peeking through there. Hey, darling. Това е най-добро, обаче първия е. Това е Лиглю. Hello, darling. Гледай. Виж колко е Лиглю това, колко е гален. Ай, момче. Момчето е по-кратко. Момчето е по-кратко, жените са много. Ела, ела имам царевица, ела. Ела. Я виж, баткото е. Викам баткото и като е мото. Oh yeah, watch your head. Watch your head. Ческа. Ела. Отива така. Видя това виж? Голямо полученце вижда на 3 км. Много мощна птица. Алита. Гледай стената отсреща. Гледай какво прави. Така че лоше. Хайде потанцувай малко. Хайде малко да поиграеш. Клята долу и почва да танцувам, а сега вече новето топ. Ела да потанцувам. Yeah, she says to be careful because he's a little bit aggressive just now. So give him plenty space. Няма ти дам царевица. Уж отил. Хайде танцувай. Лошо ми. Хайде. Вижте. Женската е спокойна, кротка. Обаче мъжките са лоши. Сега в момента трошат насам натам, блъскат, ритат. Даже и женските някой път ритат, така че са лоши са пилите. Не му се танцува и водата са разсипали. Още се премена.